Така. Ще станеш гол майстор за всички времена на България, това е ясно. Аз си го пожелавам от все сърце. Ще биеш Петър Жеков, ще го биеш, това е ясно. Със сигурност аз не мога да вкарам толкова гол, колкото си вкара в това група, това е истина. Но има едно друго място, където аз вкарвам. И винаги ще вкарам и винаги съм пръв. Има доказатели, има и свидетели. Така че, моето момче, там където ти играеш, Божи гол е играл, играе и пак ще продължава да играе. Разбрахме ли се, Камборакис? Руси знае за какво ти говоря, Руси е видял. Ти се опитваш, но не всичко е в головете и да минеш Петър Жеков. Но Божи гол не можеш да го минеш там, където искаш. Нали, Руси?